Добре, този път мога да записвам колкото си иска. Втора част пак сме на пазар с Нехристов Охристов. Пак сме на пазар с Нехристов Охристов, да, правилно казах Аз сега. кушая за вечер. Какво ли кажеш? Аз кушая. Какво ли може да кажеш? С Магда ще да ми звъни. Те трябва да снимам, защото нямам хубава камера. Какво и знам, после ще гледам на тук. Карибски нещо видях. Аз те трябва да снимам, иначе нищо няма сега. Тогава ще и не се вижда. Много да спа. Ти такива работи не ядеш. Аз не знам какво ти даш. Да. Джазик. Джазик. Какво? Той трябва да го видя после как се произнася. Не, тако ще ядеш, то салата ще остане. Коя салата? И тако ще ядеш. Тото и същото ли е? Чесън и маслиново сало. Масло. Ага. Ти какво е? Абе, не искам, само на тази марка ще пазари. Ей, какво става? Той нещо... Той нещо... Той нещо... Той нещо... Те не го покажа. Ама наистина, само на тази марка пазари. Правиш за това телефона. Аз те снимам, какво искаш? После ще се гледаш на телевизора. Тя в магазина ли изкупи, бе? Ето е обадица. Абе, Магдо, Да, бе. ти магазина ли изкупи? А, Сега ми е за рецепти. абе, той евро откъде ще си купиш? Има спокойно, попитате се сега, имам да не видите. Не са гледа. Ама на границата е по-скъпо, ма... Се върнем после. Добре, пускам отново, ама... Баща ми колко е напред с технологиите. Напред е, бе, напред е. Тъй, става ли да е бутам тази количка или как да е бутам, бе, хора? Ей да е бутам. Где са? Помните ли продуктите на разпродажбата, бе? Лек път. Как минеш границата? Които и суха храна за кучета. И само да зумнем цената, стой малко. Ето, окей. Фокусира малко. Чакай. Head and Shoulders. Какво викаш? Италиано. Ще си купуваш ли шолети, молети, си купуваш ли градини или какво ли? Много не от тук. Тия пари. Много не са отпускали в маркет. Пари ти капут. Гледай сега, Мартинец, 20 стинки. Мартинец. Ще купя 10 за 3 лева да чепят късън. И докато го пробутам до баща ми, не знам как не ще види. Гледате и колко реакция. Кути, мъжкът не пропуск. Какво? Не знам. Къпиш всичко. Не тук, бе. Мишка неработен панталон. Харесва ли ти за цената? Не е въпросът дали ми харесва за цената. Въпросът е дали ще стане. Той ли е? 48,58. Не си толкова стар.
Абе, то ти го правят клиентите. Панталон нямаме никакви. С въжета. Това и панталоните. Много се смея, като гледам този клип. Предния клип много хубаво стана. Тези хора къде живеят? В Африка ли живеят за картофите, помниш ли? Чакай, аз тебе трябва да снимам, не мене. По мене аз не съм интересен. Си най-интересен в цялата работа. Къде ще едеш? Къде бяха Дори на 30 метра пред мене. Ти такива пици ядеш ли, бе? Дето, виж, гирос пица 5,79, а 4,79, не мога да видя. Ами ще ядеш ли? Ама, чакай, тази пица ли е тя? Да. Тя с какво е тази пица? Тъй като тя гледам, Ето пише гирос пица. биф, гирос. Не съм има, ама тя гръцка пица. Да. Ще ядеш ли? О, А? май месо има в нея, да? Те като гледаш на картинката и месо ли? Не знам. Преведи го. Дестри. Не спира моя запис. Чакай, какви нищо... окей. Мусака има. Колко струва мусака? Мусака по-гръцки 7,49. Ама той има кайма вътре. О. Добре. Чекайте се. Стелешки гирос, червен лук, сметана и зелен нещо си пише там. Не мога да го прочета. Не мога да го прочета. Телешко има. Ама ти мога да го махнеш като искаш. Е хубаво. Айде, да ми се напише. Иди да го посуваш. Е, тъс, дет, я снимах, ние ще взема. Пак на тая марка. В шепство. А? В шепство пак на тая Чакай марка. едно мляко да взема още. А гледай да е на тъс марка. Гледай да е на тъс марка. Е, едно нещо, което да не е на тая марка. Едно нещо. Да. Защото наистина за първи път пазарим на най-съща марка. Гледай цяна и касовата плешка. Или динамс. 6 лева. О, къде пише после? 4 зерна пише. Казах си да гледам. Тъщантичка, се настригнал за той. Той бях гледал едно клипче, не дей да купуваш от него. Дай на. Ако го намеря в TikTok, ще ти го покажа. Много интересно, ще ти го покажа после. Да спър клипа. Този път да не ми обребате, 33%. Виж, тук има зеленчуци, грах, царевица, маревица, всичко има. Но тук и трябва да го направиш на супа. Манча, може. По-добре на супа спред мен. Супата е къде е супата, виж? Ето супата. Ето тук. Зеленчуков микс Мексико. Утре по география. Тук има Първия грах и час ще моркови. учим. Какво? Грах и моркови. Грах ядеш ли? Грах ямбе. Ама то не, по-добре на буркани, то няма сваряване. Добре, те трябва да стим, иначе нещата са капут. Аз ще ям. Трябва да си взема за работа нещо. Някой меса освен да вземеш. Тази бормашина не е ли вкусна? Ага. Я гледайте малко тук. 159, 159, чакай. Чакай, че просто спирам тук от тези цена, като я видях, ми стана лошо. Чакай, спирам тук малко. Започна пора.
Къде се върнахме, ясно. Чакай се. Някой сте колко се снял малко. Кой ти? С дърма. Това среща си. И още едно нещо, което не е на тая марка. Гръцката. От някой път не е абсолютно всичко, който е ароматизатор 30 лева, казах се. Те сколчик с колко лета не се служат. Да пробвам с питърн магазин. Този сладкиш, знаеш ли кога беше го гледал? Не, ето го е. Ето го този сладкиш, дето беше го гледал на предния клип. Е такъв, дето е тънък. Спомниш ли си? Трябва да му видя цената. Ето сега ще я снимам сега. 2,95 ще видя на стария клип. Колко снимаш? Вот забай. Че аз не мога да снимам много по лошо качество. Но не е качество. То качество 4K. 30 FPS. По-голем енджин е капот. Направо 30 FPS. Тук с баща ми лятото купувахме сладоледите всичките. Ти ко викаш на дядо ще да си купил какво? Цялата кутия ще да си купил. О, тези картофки са много хубави. Като истина, перфектни си. Ще гледам на телевизора после на голям екран. И ще усиля до края. Така. Толкова усиля до края ще не изгонят. Да. Ти ли ще буташ или аз? Няма да бутам. Давай. За кой? Бутаме количката. Дай там да как да направя. А ето твоите хубави царевички. Ето и Холандия купуваш. Краставици едеш без тера. Да. Айде краставици. Много. Дай да обръщаме количката. Задна. Айде сега предна, първа скорост. Тук едно ще е малко вода. Или две. За кой мисля? За кой За мисля? училище не пиеш ли? Аз си купувам. Аз си купувам. Но кой пи вода, бе? Кой пи вода? Нещо вариант. Всички минават през мен, аз не мога да спера, що те. Абе, има си разстояние, бе, ще ме заразите. Ефтината версия на спрайт. Какво? Чипс, днеска взех един, го обърнах. Сега ще вземаш ли чипс? Чакай сега да видя какви има. То с моя винаги ще си го има. То се отказах от него и ми казах, моя ще си взема същия. 20. Той е колкото една закуска струва, не мога да разбера, що толкова. Защото не мога да стигна от там даже. И не знам обяд за колко ще той. Не, то вечеря за колко лева. Ще напиша на пазар с Христофор Христов, ама не вечеря. За въпросителен знак лева на пазар, не. На пазар с Христофор Христов час 2. Е, те ще откръстим. Зайо, байо. Е, те не са ли твоите в Холандия не гедеш? Не ядях, когато имах зъби, кога не мога да ям. Нали имаше блендер, кой имаш там да си... Къде отиваме? То си... Предния път и тук си спомням, умрям батерията. И последния продукт. И беше клипа с Христофор Христов. Кажи чао. Искаш ли такова? Не. Не. Ще кажеш едно чао или не? Цакахме се. Ще кажеш едно чао? Ще кажеш ли едно чао? Айде, чао на белезелите.